Листи. Листове? Листове, да. В българския има варианти, зависи за какво. Има и такива също листа, които са от дърветата. Отделните листа, нали, също едно листо. Едно листо, но много листа. Stefan, verstehst du was? Der Baum trägt List. Това също е лист. Това е лист, а това е листо. Това е листо. Да. Така. Ragnar, do you understand something? Това е учебник. Стефани, Do you understand ти имаш something? много учебни. Okay, Mina. Учебни. Just a bit. Учебни. Das ist auch cool. Учебни. Ти, да. Ти имаш много Rečnik. речник. Си. На К минава в Ц. Ти имаш много. Това не. Знаете ли го какво? Часовник. Часовник. Си. Добре. Ти имаш много. Това какво е?